Професор Иво Христов е в студиото. Здравейте! Здравейте! Този път ще започнем с вътрешни теми, да кажем на нашите зрители, които са свикнали да ви виждат като международен анализатор, че вие сте и социолог, освен юрист, но няма да говорим за право в момента тук, освен за морал. Ще ви помоля да анализирате резултата от изборите сега с една първоначална вметка. Помня, че бяхте, макар и от гражданската квота, депутат от БСП. Как гледате на това, че тази партия е изчезна от парламента? С тъга. Отговаря на всички изисквания да бъде политическа партия, която представлява конкретни интереси, има идеология, има свои, не искам да използвам тази омерзителна дума, електорат, поддръжници, хора, които морално, идейно, ако щете биографично, болеят за тая идея. Така че това е едно тъжно сбогуване. Тъжно сбогуване. И знаете ли, видях няколко изявления, постове, написания на старото ръководство на БСП, които прехвърлят цялата отговорност на Зарков, който от един месец е лидер, да кажем. Тоест, те смятат, че не тяхното поведение, не участието в правителството е довело до отлив на електорат, а Зарков. Приемате ли тази теза? Наглостта няма граници. В този случай, който вие ми казахте, даже има конкретни имена. Но нека да копнем по-дълбоко все пак. Залеза на БСП не започна от вчера, а въпросните люди, както и ръководството преди това на БСП, само ускориха процес. Това е като за ролята на личността в историята. Проблема в това, че БСП беше монтирана след, както каза един мой добър приятел, след аварията на 10 ноември 1989 година, да изпълнява ролята на станция на кривите дърва, да води за носа милион и половина тогава все още живи, витални хора, да ги води към тучните пасища на така наречената лява идея, докато функционерите на бившия комунистически режим през това време сръчно крадяха тази страна и създаваха клонинги, които катастрофираха на последните избори. А защо Радев победи с толкова много? И изненада социолози, между другото и мнозина от нас. Това, което се случи, е земетресение. Ние още не можем да разберем какво се е случило. Още излизаме от ломките на земетресение или на взрива на Везувий, така да се каже. Приключи една цяла ера в съвременната българска история. Не казвам, че следващата ще бъде по-светла, но със сигурност тази, поне аз лично си въздъхвам с удовлетворение и с чувство на омерзение към това, през което минахме. От друга страна, то е и закономерно. Една цяла политическа амалгама, която прикриваше социално-структурните дефекти на нещо известно като български преход, поне на този етап смени поне персонала. Дали са сменили структурните сили, предстои да видим. Добре, но пак повтарям, че сте социолог. Имате ли обяснение защо социолозите, макар да даваха преднина на Радев, тя не беше толкова значителна? Не знам защо, но аз отказвам да вярвам, че някой в последния ден се е здобил с 600-700 хиляди гласа. Аз лично познавам двама социолози, които много уважавам, чието имена няма да казвам, които бяха близко до резултатите, които излязаха. Но даже и те не успяха да очертаят разгрома, който се очертава на терена. Защо? Кажете социологически, защо е невъзможно да се хване тази тенденция. Тук има два фактора. Първо, огромната, директно ще го кажа, ненавист на огромни количества хора в България от статуквото. То беше физически нетърпимо вече. От неговата наглост, от неговата арогантност, от неговата простащина. Но това са външни педермални белези. От това, че всъщност съсипаха страната ни, осъдиха, откраднаха ни живота. Тая сган. От това, че си позволиха, именно защото бяха абсолютно разпасани и с разрешение отвън, да експлоатират една територия, нещастния народ, който е докаран до нивото на папуаси в периферна територия с затихващи функции. Това е последния отчаян вопъл на българите, че не искат да живеят по този начин. И те намериха своето, така се каже, персонификация в лицето на генерал Радев, върху който, веднага ще кажа, ляга огромна, чудовищна отговорност, която дори на най-големия си приятел не бих пожелал, защото тя може да скърши на един гръбнак. Коя е отговорността и смятате ли, че той ще устои на изкушенията? Чухте и в разговора ми с Божанов и други хора са казвали, не е достатъчно един модел да бъде разрушен. Трябва това, което трябва да се случи, е той да не бъде заменен с друг или да не бъде оглавяван от други.
Как да сме сигурни, че това няма да се случи? Че тази подмяна на върха няма да се случи? Няма сигурност, защото социално-структурната матрица на българското общество, такова каквото е създадено след 10 ноември 1989 година, непрекъснато ражда такъв тип модел. Инфраструктурата си стои, тези, които подават, които работят... Не, тази инфраструктура първо беше създадена в резултат на българската приватизация. Дай да си го кажем ясно. Която пък беше от своя страна политико-олигархично дирижирана. И тя си е там. След това с тези социални, не бих казал групи, а по-скоро кланове, клики, от своя страна вече създават едни или други политически менажери, които се представят на лековерната публика като политически партии, като политически движения. А всичко това е един долнопробен театър. Но ако искате сериозен разговор, какъвто в България не може да се води, за съжаление, има нещо друго. България няма реални предпоставки за политика. Въобще. Защо? Защото политиката е обособена сфера на социално-политическо действие, публично действие, което се базира на наличието именно на различни социални, които имат собствени интереси, които имат собствени икономически и които създават политически организации, които да представляват тези интереси. Нищо от това не съществува в България. Имате типична средиземноморско-мафиотска структура в резултат на тия 30 години. Тази средиземноморско-мафиотска структура всъщност създава едно мъпет шоу от псевдополитически организации. Затова в България лявото и дясното, политическите идеологии, проекти на партии, всичко това е пълна албалистика, която даже не си заслужава човек да си губи времето, даже да я споменава. От друга страна имате едно пауперизирано население, разделено, грубо казано, делението са горе и долу, както вече това е общо място в литературата. Половината българско население умря или избяга от страната. Ние сме тук 5 милиона и половина. С отчаяващо ниска вече енергия. Вкарани сме в едно международно политическо и икономическо разделение на труда, което не предвижда за България кой знае какви върхови позиции. И когато се събере външния фактор с вътрешното унищожение на страната, получавате това, което имате на терена. Поради която причина и в момента, пак казвам, тези, които в момента спечелиха изборите, всъщност спечелиха изборите генерал Радев, да си го кажем директно. Върху него ляга тази гигантска отговорност. Не е по силите дори на един такъв човек като него да обърне земното претегляне. Но надявам се, че поне ще ни осигури меко кацане. Или поне ще опита. Да. Доколко според вас са сериозни скептицизма на някои европейци, вие сте чели, вероятно, европейските медии, как отразяват победата на Радев, наричайки го проруския бивш президент, спечели изборите. Страха, даже говорих с приятелка в Париж снощи, тя казва, тук парижаните се страхуват, че Радев ще разбие Европейския съюз. Такива неща е чела тя в техните социални. Значи, много се отразява тази победа на Радев. И французите били оплашени, че сега ще има един човек, който да разбие Европейския съюз. Как гледате на тези страхове? Ще им пратя носна кърпичка да се избършат сълзите. Французите. Първо, цялата тази свинщина идва от България, вие много добре знаете. Тя услужливо захранва след това отработени канали, които се представят после в България като вопли на прогресивната европейска общественост срещу агента на Путин, който се е монтирал в София. Примитивизма на тия люди просто не си заслужава да бъде коментиран. А по отношение на това, което мога да се каже, генерал Радев има две много важни качества. Колкото някои намираха това едва ли е негатив. Той е военен. Военните хора не се занимават с фантазми, а те се учат от първия курс още във военното училище на две много важни неща. Диспозиция на собствените сили, диспозиция на противника. Не фантазми. Обективна информация. Къде сме ние, колко можем и къде е противника и колко може. В този смисъл той ще се опита да има една прагматична политика, защото сегашната външна политика на българските политически гарнитури, които са изцяло криминално или политически зависими, водиха до... Ние знаем, че сме бедни, ние знаем, че сме нещастни, ние знаем, че сме последна дупка на кавала. Но унизителният начин, по който българските политически кукли до този момент го правиха, допълнително фрустрираше и без това смачканото ни самочувствие. Както казаше Захари Стоянов, най-сетне ние сме народ и ние имаме национален егоизъм. И ние искаме да се наредим сред по-първите народи в Европа, но не като ближим нечии задници, а като се изправим гръбнаците и покажем, че може да сме малки, но имаме собствено мнение по един, друг и третия въпрос. Основният интерес, това е тъпо клише, но вярно, е българския национален интерес. А кой е българския национален интерес? Той беше ясно очертан от новата политическа сила. Сега ще видим доколко тя ще го изпълни, защото е много тежко.
Да, но казвате, рискове за излизане от еврозоната, за излизане от НАТО и от Евросъюза не съществуват. Аз питах и Румен Радев, питах и други. Малката България... Отговор е не, но как изглежда отстрани? Ако малката България е нейното излизане, макар че това даже е смешно някога да го коментираме, нейното излизане от тези структури ще доведе техното рухване. Представете си колко са здрави тия структури. Не говоря за това, господин Христов, защото аз съм сигурна, че в избирателите на Радев може и да не харесват Европейския съюз, но те се страхуват от излизане. Може да не харесват НАТО, но те имат нужда от някаква, от усещането, че някой може да ги пази. И Румен Радев, понеже никога не постави под въпрос това, може би това беше и част от електорат, който има такова мислене, да го подкрепи. Вижте сега, българите са разумни. Знаете моето иначе критично отношение към други качества на този народ. Но сред тях не пада и авантюризма. Те много добре знаят, че в световните турбуленции, в които се намираме, всякакви такъв тип авантюри са крайно неприемливи. Ясно е, че с жалката българска икономика, с никаквата българска войска, с разрушената национална сигурност, вие не знаете, че не може да се изхраним. Оттам трябва да почнем. България не може да се самоизхранва. Така че всякакви такива крясъци да излезем от една и друга или от трета организация са другото име на политическото вредителство. Такъв тип патриотарски партии в момента слязаха почти до минимума на изчезването. Това имах предвид, това си помислих докато говорим. Явно е това. Но тук се излизам от всякъде и тук заставам. Вижте, тук се подменя тезата. Основателна критично и то много основателно критично отношение към тази форма на Европейския съюз, към тази форма на европейските политически гарнитури, към тази форма на европейската външна политика, към този начин на функциониране на НАТО, веднага този аргумент се замества с това, вие сте путински агенти. Не, ние не искаме да бъдете по този начин. Ние искаме да бъдем в Европа, но не желаем тази Европа да бъде тази, каквато е в момента. Ние искаме да бъдем в НАТО, но не искаме НАТО да бъде това, което е в момента. И не случайно аз съм съгласен с това. Не ви ли харесва сега НАТО, които се опънаха и на Тръмп, които казаха това не е наш... Те правилно се опънаха, защото НАТО не е създадено да изпълнява ролята на полицейски функции по света. Това е отбранителен съюз, той не е напада. И мисля, че добре се държат в момента. И с договора за неговото създаване ясно още е записано, че НАТО изпълнява ясни регионални функции. Това първо. Второто нещо, което трябва да се каже, НАТО не е пожарна команда, което по свиране на господаря трябва да търчи и да изпълнява ролята на стражове куче по всички ъгли на света. И така се държи сега. И трето, обаче, което трябва да си окажем честно, НАТО без Америка е нищо. Това действително е книжен тигър. Следователно, ние сме изправени пред едно разцепване между този, който е създал НАТО. Това е Америка. Това въобще не трябва да имате никакви илюзии по този въпрос. И ако Америка действително реши да преоцени своето участие в НАТО, превеждам на прост български език, да излезе от тази организация или да я превърне в маргинална, тогава възниква вече умножен по европейския коефициент какво прави Европа, при положение, че тя не разполага с реален, военен, разузнавателен и стратегически ресурс за това. Тоест, тя ще прави ли собствени сили, ядрени включително, ще се конфронтира ли с Съединените щати, ще играе ли собствена геополитическа роля, нещо, което за сега сте виждат. Те просто чакат Тръмп да падне от власт след 2 години, като му помагат това отношение, за да се възстанови евроатлантическото единство, както се казваше това клише. Благодаря за този анализ, благодаря и на вас.